Волейболистите на Добруджа 07 можем да кажем, че имат нова придобивка, защото е обновен изцяло възстановителният център в зала Добротица. Да, той е от началото на сезона, но вече се ползва така сериозно и постоянно. Благодарение на общината имаме това ново нещо, което липсваше много години на отбора. Какво всъщност е обновено в този център? Ами, тук имаше съществуваща сауна, която не работеше и не беше добре, но изцяло е реновирана с нови материали и нови нагреватели на сауната. Нова шокова зала, която въобще не съществуваше, имаш някакви тангенторни вани от едно време. Масажно студио, стая, което всъщност не само волейболисти могат да ползват, а могат всички спортисти в зала Добруджа да използват и използват в момента. Което означава, че е в плюс голям за състезателите. Със сигурност е много добре, при положение, че тренират тук да си правят и възстановяването, докато преди години нали, тренират в залата, качат се в колите, ходят на други места, много по-професионално и много по-удобно за всички да е тук. Добре, иначе, освен, че има такова удобство, тази година можем да спокойно кажем, че нещата корено се промениха, поне от календарната 2023-та за отбора на Добруджа 07. Да, ние всички сме на мнение, че отбора въобще не е лош. Създатели мислим, че са доста класни и добре сме ги подбрали като селекция. Въпросът е, че не само аз, всички са на мнение, че място на отбора не отговаря на класирането, което взема, т.е. формата и това, което могат състезателите. Втория ползван започнахме доста по-уверено, по-силно, ви знаете. Очакваме сега следваща победа в събота срещу Монтана. Всички са така мотивирани напълно, за да се случи. Настроението вече със сигурност е променено. Това го споделиха и самите състезатели. Да, въпреки загубата от Берое, мисля, че той матч е забравен, играхме въобще зле. Знаете, винаги в спорта единия трябва да победи. Мисля, че наистина се предоставим сериозно на Монтана, всички са мотивирани. Всъщност, ако искаме да мечтаем малко повече за по-добро класиране да влезем в плейофите, не трябва задължително да победим от Монтана. Така че това е целта победа, задължително. Сега се сещам думите на старши треньора Данил Милушев, че всъщност може би основният проблем в оставащите мачове ще бъде късата скамейка. Тази зала трябва да помогне много за бързото възстановяване на състезателите. Да, със сигурност. Наистина малко ни къса скамейката по обясними причини. Някои решиха да се тръгнат, други бяха отстранени. Нормално, има го в спорта. Но, пак казвам, залата се ползва от началото на сезона постоянно и върши много добра работа за възстановяване на състезателите. И да си пожелаем в събота да се възстановяват след победа. Да се възстановяват след победа, пълна зала и победа, да.